Здравейте и добре дошли в модул 2. Етични последици и доверие в устойчивото финансиране. В предишния модул разгледахме основите на ESG и устойчивото финансиране. Научихме за ESG принципите, подходите за устойчиво инвестиране, регулациите и рамките за отчитане. В този модул правим още една крачка напред и се фокусираме върху важен въпрос. Може ли устойчивото финансиране да успее без етика и доверие? Днес устойчивото финансиране не само за опазване на околната среда или социалната отговорност. То е за надежност, прозрачност, отчетност и доверие, което съществува между инвеститори, компании, регулатори и общество. Тъй като устойчивостта става все по-важна, организациите са изправени пред нарастващи очаквания по отношение на етичното поведение и отговорното вземане на решения. В същото време опасенията относно гринвошинга, подвеждащите ESG твърдения и прозрачността продължават да оспорват надежността на устойчивото финансиране. В този модул ще разгледаме как етиката, доверието, технологиите и управлението взаимодействат, за да оформят устойчивите финансови системи и инвестиционните решения. Нека започнем нашето пътешествие в едно от най-завладяващите и важни измерения на ESG. Този модул е организиран в 5 взаимосвързани учебни модула, които постепенно изграждат вашето разбиране за етиката и доверието в устойчивите финанси. Започваме с основите на етиката и доверието, където изследваме етичните теории, мисленето на заинтересованите страни и ролята на доверието в финансовите системи. След това преминаваме към практически приложения и технологии, като разглеждаме както успешни, така и неуспешни ESG практики, както и нарастващата роля на изкуствения интелект, блокчейн технологията и дигиталните финанси. Третият модул се фокусира върху социалните и глобалните измерения. Тук изследваме как човешкото поведение, социалните норми, глобалните неравенства и международните инициативи влияят на устойчивите финанси. В четвъртия модул разглеждаме измерването на въздействието и критичните перспективи, обсъждаме рамките на ESG, отчитането, показателите за устойчивост, гринвошинга и някои от критиките, насочени към ESG подходите. Накрая гледаме към бъдещето, като изследваме нововъзникващите предизвикателства, технологичните смущения, геополитическите развития и отговорностите на бъдещите финансови специалисти. Заедно тези модули предоставят цялостно разбиране за това как етиката и доверието влияят върху успеха и надежността на устойчивите финанси. Защо тази тема е толкова важна днес? Отговорът се крие в нарастващата сложност на предизвикателствата пред устойчивостта. Изменението на климата, социалното неравенство, технологичната трансформация и глобалната несигурност създават нови очаквания за финансовите институции и инвеститорите. Същевременно, заинтересованите страни все повече очакват организациите да демонстрират не само силни финансови резултати, но и етично поведение и отговорно управление. За съжаление, не всички твърдения за устойчивост са истински. Случаите на гринвошинг и подвеждаща ESG комуникация повдигнаха опасения относно това дали организациите наистина изпълняват ангажиментите си за устойчивост. Технологиите добавят още един слой сложност. Изкуственият интелект, блокчейнът и цифровите платформи предлагат вълнуващи възможности за прозрачност и отчетност, но те също така създават и нови етични въпроси и рискове. Този модул ни помага да разберем как финансовите системи могат да останат едновременно печеливши и надежни, като същевременно допринасят за устойчивото развитие. В този модул ще разгледаме няколко важни въпроса. Какво означава едно инвестиционно решение да бъде етично? Как организациите изграждат доверие с инвеститори, клиенти, служители и общество? Как можем да идентифицираме гринвошинг и да различим истинските усилия за устойчивост от маркетинговите твърдения? Каква роля трябва да играят технологиите за насърчаване на прозрачността и отчетността? Как социалните ценности, поведението на потребителите и очакванията на заинтересованите страни влияят върху приемането на ESG принципи? Могат ли ESG рейтингите и докладите за устойчивост да измерват точно въздействието? И
Може би най-важното, с какви предизвикателства ще се сблъска устойчивото финансиране в бъдеще. Като като изследвате тези въпроси, ще развиете и по-задълбочено разбиране за възможностите и ограниченията на устойчивото финансиране в днешния свят. Този модул е предназначен за да ви помогне да развиете набор от практически и професионални компетенции. Първо, ще засилите уменията си за вземане на етични решения. Ще научите как различните етични теории могат да бъдат приложени към реални финансови дилеми и предизвикателствата пред устойчивостта. Второ, ще развиете способността за критична оценка на ESG информацията. Това включва идентифициране на greenwashing, оценка на прозрачността и по-ефективно тълкуване на твърденията за устойчивост. Ще научите също така как се изгражда и поддържа доверие чрез комуникация, управление, отчетност и ангажиране на заинтересованите страни. Друга важна област включва технологиите и дигиталната грамотност. Ще изследвате как изкуственият интелект, блокчейн технологията и дигиталните инструменти трансформират ESG анализа и отчитането на устойчивостта. Освен това, модулът ще ви помогне да развиете по-широка глобална перспектива, като разгледате предизвикателствата пред устойчивостта и различните страни, индустрии и групи заинтересовани страни. И накрая, ще засилите разбирането си за отговорното лидерство и ролята на етиката в създаването на дългосрочна стойност. Тези компетенции стават все по-ценни в финансите, консултирането, управлението на устойчивостта и регулирането на инвестиционния анализ. В заключение на това въведение, бих искал да ви оставя една важна идея. Финансовите пазари в крайна сметка зависят от доверието. Инвеститорите се доверяват на компаниите, съответно, че те ще предоставят точна информация. Потребителите се доверяват на организациите, че ще действат отговорно. Регулаторните органи се доверяват на фирмите, че ще спазват стандартите и разпоредбите. А обществото се доверява на финансовите институции, че ще допринесат положително за икономическото и социалното развитие. Без доверие, устойчивите финанси губят практически всичко. Без етика, устойчивостта се превръща в малко повече от маркетингов слоган. За да може устойчивите финанси да създадат значимо дългосрочно въздействие, те трябва да бъдат изградени върху прозрачност, отчетност, почтеност и отговорно лидерство. Благодарим ви, че се присъединихте към това учебно пътешествие.